3, 2, 1. Не пипай моята гимназия! Скъпи приятели, НПМГ отново трябва да докаже, че има задружна общност зад себе си. Може би се питате защо? Ами защото за пореден път всъщност се оказва, че има злосторници, които желаят да навредят на гимназията. Да навредят на имиджа, който учителите градят вече няколко десетилетия. Да навредят на ръководството, които се стараят ние да придобием възможно най-голям набор от знания и умения. Да навредят на нас, които искаме да се обучаваме в една свободна и демократична среда. Да навредят на нашите родители, които са гласували доверие на нашите учители. И именно това се случва. Ние бяхме въвлечени в политическа кампания, в борба някой да има повече депутатски банки от други. И в едно обикновено махленско желание да надделееш над учители и над образователната система, с което да покажеш, че си нещо повече от останалите. Не пипайте нашата гимназия! Не пипай моята гимназия! Аз съм Симона Борисова от 11 клас и в качеството си на председател на ученическия съвет се изказвам от името на учениците. Ние учениците заставаме напълно зад общността на НПМГ. Нека заедно спрем тормоза пряко над нашите преподаватели и косвено над всички други засегнати, наши съученици, наши учители, наши родители. Ние сме НПМГ, една сплотена общност и си пазим гърба. Не пипай моята гимназия! Не пипай моята гимназия! Не пипай моята гимназия! Категорично отричам всички лъжи и обвинения, които бяха хвърлени върху училището. Тук са ни учили да защитаваме аргументирано позиция, затова призовавам всички да прочетете становището на училището и да се запознаете с фактите по случая. В НПМГ не се толерира тормоза, както върху ученици, така върху учители и административни ръководители. Призовавам всички да се отдръпнат 2 крачки назад и да видят цялата картинка и да не вярват на всичко, което виждат. Не пипай моята гимназия! Като олимпиец по биология съм представил училището многократно на национални и международни олимпиади. Заставам зад принципите на НПМГ, които ми позволиха да се развия като човек и изследовател на живота. Казвам се Стоян Добрев и съм дългогодишен олимпиец на НПМГ. Горд съм, че през тези години заедно с българските олимпийски отбори съм завоювал множество медали за нашата страна – златен и сребърен. За тези успехи стоят моите усилия и най-вече подкрепата, която срещам ежедневно от страна на колектива в НПМГ. Време е те да срещнат и моята. Не пипай моята гимназия! Не пипай моята гимназия! НПМГ ме научи на любов към науката, но и любов към хората. НПМГ ме научи на критическо мислене и на активно заявяване и защитаване на гражданска позиция. Но най-вече НПМГ ме научи на свобода. Свобода на мислене, заради която аз и моите съотборнички стигнахме до нас със САЩ и завоювахме световна награда за България. Заради всичко това НПМГ е общност, която се подкрепя и защитава. Заради всичко това обичам НПМГ и заставам зад НПМГ. НПМГ е дом, НПМГ е приемственост и на всичко отгоре НПМГ е семейство. Обичаме НПМГ! Съдете ни на мира! НПМГ е изправена пред изпитание. Ние сме неправомерно оплювани и клеветени, а нашите всеотдайни учители са станали жертва на ежедневен медиен тормоз. Националната природо-математическа гимназия ни е научила да сме мислещи и свободни, но най-вече да защитаваме нещата, които обичаме. Ние заставаме зад НПМГ. Гимназия научила ни да не мълчим пред несправедливостта. Гимназия с традиции, градени с любов и труд в продължение на десетилетия. Гимназия дала на всеки, който е поискал. Човек трябва да работи с цялата си душа, ум, сърце. Не пипайте моята гимназия! Искам си спокойната ученическа среда, където можем да се забавляваме, да учим и да развиваме себе си. И моля ви, оставете я такава. Не пипай моята гимназия! Като бивш съученик на останалия в 9-ти клас ученик в нашата гимназия, който е видял от първо лице всичката информация, която е излязла публично през последните дни, аз мога да потвърдя становището на училището и да застана твърдо зад него. Изводът от цялостната ситуация е следния, че ако някой се опита да нарани един човек от тази общност, той ще има проблеми с всички. Моля, не пипайте моята гимназия! Не пипай моята гимназия! Казвам се Иво Лозанов и съм бивш изпитаник на Националната природо-математическа гимназия академик Любомир Чакалов. В момента съм и млад учител.
Категорично съм против да се използва нашето училище за политизация и за инструмент, който да ни въвлича в предизборната кампания. Оценявам високо преподавателите в него и вярвам, че те са със страхотен морален и личностен капацитет. Обичам НПМГ като свое семейство и ще се боря за него до края. Не пипай моята гимназия! Не пипайте моята гимназия! Не пипай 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 моята гимназия! Обичаме НПМГ! Не пипай моята гимназия! Не пипай моята гимназия! Не пипай моята гимназия! Обичаме НПМГ! Не пипай моята гимназия! Ние подкрепяме НПМГ! Не пипай моята гимназия!